Net Plus. Качеството, което очаквахте. Тържествено започна вечерта за всички гости, присъстващи на празнуването на златни и сребърни сватби в Петрич. По традиция всички те бяха посрещнати по стар български обичай с питка, мед и китка здравец. За Мария Косимитрева, управител на обредна дейност, този ден е паметен. Това са хората, които не са позволили бръчките на времето да помрачат любовта им. Това са хората, които всеки ден, разделяйки хляба, са намирали сили в себе си, за да си дадат прошка, за да се подкрепят и да правят всяка следваща стъпка напред заедно. Защото това е вечерта на Петрич, вечерта, в която семействата на Петрич празнуват любовта. Вълнуващ и незабравим ще остане празника на златната сватба за семейство Йорданка и Никола Френгови, които бяха изненадани от своите деца и внуци с брачни халки и специално изработени чаши, в които вдигнаха тежки на здравици. Трябва да си правим компромиси. Много нема си обръщам внимание на пропуските и забележките. Това е основното. Като всеки приема забележката, но за него си. Това е дългия живот. Неповторима бе вечерта и за семейство Мураскалиеви, които имаха повод да честват двоен празник. Златна сватба празнуваха Райна и Симеон Мураскалиеви и сребърна сватба на техния син Христо и съпругата му Божия. С много любов и изтърпване от единия. Единия трябва винаги да отстъпва. Но и това е... Това е лека. Зимни компромиси. Напастване на... Така се постига, как да го кажем, съвместно съжителство. Взаимни компромиси от двете страни, разбирателство. Така стават нещата, по принцип. И децата вас... помагат много, да. Имате пред вас един такъв пример, като баща ви и майка ви. Те на какво ви научиха? На търпение. Най-вече търпение. И труд най-вече за много неща. Затова сме много благодарни. Специално от Италия за празнуването на 25-та годишнина от казването на заветното да, в Петрич пристигнаха семейството на Донка и Григори Иванови и техните синове, за да се включат в празненството. От 6 месеца те търпеливо чакали месец декември, за да се приберат в родния град и отпразнуват своята сребърна сватба. Има и трудности, като всяко семейство, има и хубави, много хубави моменти и с взаимно разбирателство между двамата работа се получава. Сред юбилярите, празнуващи също сребърна сватба, бяха и семейството на Майя и Илия Аврамови. Единия да отстъпва и другия, когато не може само единия да отстъпва в едно семейство, трябва да има баланс между мъжа и жената. Семейство Багдадинови да се подкрепят. Същото подкрепям. Трябва винаги да се разбираме, винаги да изслушваме другия, да го подкрепяме, когато има нужда, да правим компромиси. И най-важното, децата, които сме създали, трябва да им дадем здраво семейство, за да могат и те за напред да имат, да виждат нашия пример, да снимат. И мисля, че сме се справили с това нещо, само да сме живи и здрави, да видим и семейство, и внуци от тях. Това е най-важното. Развълнувани и с приповдигнато настроение, всички празнуващи двойки положиха символично своите подписи в летописната книга на община Петрич. Net Plus. Качеството, което очаквахте.